Здравейте, хора! Здравейте, хора! Днеска съм решила да ви чета малко вицове. Малко за забава. Така, първия. Отказ. Сър Джон чете сутрешната преса на чаша чай и изведнъж забелязва, че е поместен негова снимка и кратко съобщение за собствената му смърт. Веднага... Добре. Къде бях? Смърт. Веднага телефона и звъни на най-добрия си приятел. Джордж, как си? Чете ли сутрешния вестник? Да, Джон. Всъщност, откъде се обаждаш? Втори. По татово време двама политически затворници излизат от затвора. Ау, какъв дъжд вали, казва единия. Абе, остави ги да правят каквото искат, отговаря другия. Едно зайче отива в ресторант и пита келнера: имаш ли шкембе? Имам. А имаш ли свински врат? Имам. А свински бутове? Имам. Леле, сигурно си много грозен. Прокурорът. Това е четвърти. Прокурорът. Подсъдимият е извършил престъпление с изключителна дързост, ловкост и фантазия. Няма какво да ме хвалите. Нищо не признавам. Военна комисия в кабинета седи един майор. Влиза до наборник, майор. Фамилия: до наборник Иванов, майорът. Събличете се. До наборникът се съблича. Обърнете се. До наборникът се обръща. Наведете се. До наборникът се навежда. Разтворете бузите. До наборникът разтваря. Годен. До наборникът се обръща с недоумение. Какво толкова? Какво толкова ли не можехте да ми го покажете в лицето? Така, тук край. Имаме друго. За животни да видим. Какво се получава от кръстовската мамечка и далматинец? Панда. В цирка показват опасен номер. Режисьорът целува огромен лъв по муцуната. След това конференцията съобщава: който повтори този номер, ще получи 10 000 в брой. От горните редове се чува глас: аз ще го повторя, обаче разкарайте лъва. Събрали се вълк, лъв и прасето. Вълкът казал: аз като извия и цялата гора трепери. Лъвът казал: аз пък като изрева и цялата савана трепери. Прасето си изсмяло и казал: а аз като кихна и цялата планета трепери. Да? Нищо? Добре. Чао. Какво е това нещо с 4 крака и една ръка? Щастлив питбул. Питбул, де. Как си де? Кутряк лежи на двора. Покрай него
Минава стопанката и му говори. Хапна, разходи се, подремна. Аз да можех така да живея. Кодракът си мисли, отдави ми децата, стерилизира жена ми, мен ми кастрира, как ще ти е такъв живот. Пристигнал петелът в града, гледа един грил с пилета. Гледа и си говори, мамка му на село няма нищо за чукане, а тези тук на въртележката ми се возят. Две мравки ядат слон. Минават 10 години. Същия вкус, същия слон. Слонът за пръв път вижда Камила и с очудване възкликва. А стига бе, как може коремът ти да е на гърба? А аз питам ли те как може? Добре. Това е глупост. Да го прочита ли? Аз питам ли те как може хуят ти да е на устата? В гората имал машина за лимонада. Отишъл вълкът, пуснал стотинка, излезнала му чаша с лимонада. Отишла лисицата, пуснала стотинка, излязла и чаша с лимонада. Отишъл таралежът, пуснал стотинка, излезнала му чаша без лимонада. Таралежът се ядосал и разбил машината. От нея излязло едно зайче. Байче и казал: аз съм зайче байче и вече нямам пиш, прочети. От зоопарка е избягал пазачът. Въпреки че е възможно лъвът да не казва цялата истина. От Amnesty Internationalът на проверка в горския военен затвор. Защо затвора е пълен с зайци без официални отправени обвинения? Беше ни наредено да вземе превантивни мерки срещу сексуалната тормоза в армията. Добре, качи тъпо. Не, искам друго. Добре, тъпо. Майката. Няма да е с животни, ще ви нещо друго. Знаете ли, че четвъртото. Знаете ли, че в Австралия 50-центовата монета съдържа среброна сума $2? Знаете ли, че днес е Световният ден на контрацепцията? Всяка година на 26 септември. Ако имате познати капучи, може да звъннете. Не звъним тук някой. Стоп. Не. Будинки, искам будинки. Дайте ли ще пусна с будинки? Там са най-смешните будинки. Аре. В моя будинка говори по телефона си. Сега не е удобно за разговори. Пречиш ми в момента, казва раздразнено. Ще ти звънна от колата. Най-умната будинка, тази, която се боядисала като брюнетка. Който не знае, аз май съм бил.
аз съм брюнетка. Та, че никой да не ме съди. Че съм... Никой да не ме... Не, чакай. Да... Не съм си бладисвала косата, просто ми е такава... Някой да не каже, че съм си я бладисвала. Тя ми е така. Разправя, че блондинките не са групачки. Моята жена беше брюнетка. Вчера сутринта се боядиса в блондинка. А вечерта вдигна скандал. Откъде в леклото има черни косми? Добре, не знам. Две блондинки се срещат. Казваш, че вчера си ходила на театър с любовника. Как беше? Трагикомедия. Интересно, разкажи. Засякохме се с мъжа ми, а той с любовница. Хора, майчета на малко тъпо, затова приключвам клипа. До скоро.